Предисловие. В умовете на смъртните на Орантия, а именно така се нарича вашият свят, съществува огромно объркване по отношение на такива понятия като Бог, божественост и божество. Човешките същества са още по-объркани и несигурни относно взаимовръзките между божествените личности, обозначени с тези многобройни названия. Предвид оскъдността на понятийните средства и свързаното с това повсеместно смесване на представите на мен, ми беше поръчано да съставя настоящото предисловие за поясняване на смисъла, който следва да се придава на определени словесни символи, използвани в материалите, преведени на английски език, използван на Орантия от упълномощения корпус от просветители на Урвунтон. В своя стремеж да разширим космическото съзнание и да усъвършенстваме духовното възприятие, ние сме ограничени от използването на несъвършения език на този свят, което изключително много усложнява излагането на разширените понятия